изрисува Сикстинската капела, а папа Александър VII е от големите папи на Ренесанса. Всичките тези са от фамилията на моя гост тази вечер. И браво, много хубаво. Човека си има папи във фамилията. Ще. Да кажем, ще. Как се чувстваш с 4 папи във фамилията, бе, човек? Господине. Как се чувстваш с това? Come ci si sente? Bene, benissimo. Добре, много добре. Normale. Нормално е. Нормално. И папи, това, онова, което. Un papa, due papa, Всичко е нормално. Пре, какво ти харесва в България, че идваш тук и ни наблюдаваш? Не може да няма жена. Non può dirmi che non ha una donna, c'è qualche donna nella Bulgara storia. no, bulgara no. Не, няма българска жена. Нямаш. In Italia sì. В Италия имам. И ти като си принц, всяка една държава, па по една жена да си имаш. Principe puoi avere una donna in ogni paese. Ma noi glielo diciamo però. Не може да не го казваме на другите. Не, ще ние не казваме нищо, това всичко е между мен и тебе. Никой няма да знае кой ще гледа това предаване в Италия. Да, е много Берлускони. Al massimo Berlusconi lo può vedere, sto scherzando. Добре. И хубаво да има книга. È molto bello leggere questo libro. За мен никой не е писал книга. Па аз нямам никакви папи в рода си, разбира се. Но желая успех и се радвам, че си в България. Това показва, че след като такива хора като тебе ни приемат и се чувстват добре в нашата държава, значи всичко окей. Tutto va bene. Добре, желая ти успех. Уважаеми зрители, на гости ви бяха Флавио Киджи и Людмила Филипова. Добре се държа. Това е добре. Нали разбираш? Добре се държа. Можеше да се изложиме, но ти се държа добре. Добре, уважаеми зрители, имам много интересни въпроси, които сте ви задали, но ще отговоря на тях само след като видим рекламния блок по BTV. Значи Костадин Цветков ме пита: здравей, Слави! Възпитан човек. Първо ме поздравява. Здравей, не ми вика Чичо, Сашо и всеки други глупости. Здравей, Слави! Вижте какъв въпрос ми задава. Защо всички победителки от конкурса Мис Вселена са все от Земята? Ма хубав въпрос. Защото марсиянките Костадине с 4 цици и не им стават чутиените. Звезделина Иванова казва: здрасти, бате Слави, гледам те от съвсем малка и вече съм на 35. Звезделинка, искам да те питам, женски род хлебар, хлебарка ли е? И мъжкото на хлебарката хлебар ли е? Не знам. И аз все още си задавам подобни въпроси. Например, жената на винаря винарка ли е? Мъжкото на хурка хур ли е? Казвам се Йохан Лазаров от град Плевен. Между другото, ще я ти кажа, той да ни каза, че са познали в самолет. Ивайло днеска ми каза страшен вид за в Перник. Един вървял с куче, такова бяло самолет, и го пита: какво е това куче? Вика: самолет. Той казал: да бе, да, вертовет. Там, нали, е самолет. Казвам се Йохан Лазаров от град Плевен. Слави, кажи ми какво да направя. Последните 2 пъти, когато си ходих на село, на тавана се издаваше голям шум, след като се качих. И какво да видя? 2 белки играят волейбол с една тухла четворка над баба ми по вратата с чушките. Какво да направя, че да спрат? Леса, Йохане. Прия се качваш на тавана, сприя ходиш в конопа зад къщата. Сега. Хрисо ме пита: здрасти, Чичо Славчо. Аман бе! Имам един въпрос към тебе. Батман слуша ли чалга? Слуша Хрисо, но избягва, защото като штракне с пръсти и излита. Димитър Редялков пита: Слави, какво ще стане, ако кръстосаме Краси Аврамов, Човека глас и Деян Неделчев и Кебаната?
Краси Аврамов, човека глас да го кръстосаме с Деян Неделчев и Кебана. Ще получи нещо, дето може да отиде на Евровизия, но този път не само няма да става за слушане, ма и за гледане. Светослав Манев пита, кое се формира първо при жените? Целулита или характера? Първо се оформя характера, но от един момент нататък целулита формира характера, да знаете. И последния въпрос, на който ще отговоря днес, защото вече влязохме в... Не сме влезли никъде, но време е да свършваме. Крум Вълчев пита, какво ще стане, ако Годжи и Азис излезнат на вечеря? Виж какво ще ти кажа. Не знам какво ще стане, ма важното е Годжи да не остава за закуска. Така, уважаеми зрители, това е всичко от мен за днес. Бъдете тази утре, точно от 22:30. А сега останете с танца на моите прекрасни момичета от балет Магаданс. От кое училище бяхте, че вече съм възрастен и забравям? И ами, кое Атанас, кой? Далчев, Велчев, Далчев! Благодаря ви, за мен беше чест. Благодаря.